И първото нещо, което споменава Ибн Кайим ал-Джаузия, като казва Кираатул Кур'ан бит-тадаббури ва-тафахуми ли-маани. Вижте първото, с кое е свързано. Казва да четеш книгата на Аллах Азза ва Джал. Когато казваме сега да четеш Коран и Керим, казва я мусулманите, абе ходжа, аз съм прочел преведения Коран 13 пъти. Когато казва я учените Коран и Керим, не означава преводи. А трябва да четеш книгата на Аллах Азза ва Джал. Тоест, като отвориш Коран и Керим и да речеш Аузу биллахи минеш шейтанир раджим, Бисмиллахир рахманир рахим. Да четеш Бисмиллахир рахманир рахим са 19 букви, по 10, 190 севапа. Ако всеки ден четеш по 2 страници, мусулманите са сметкаджии и сметайте, и ще видите, че са хиляди севап за 20 минути. Първото нещо, ние сме скъсали връзката си с Аллах Азза ва Джал. Сега като излезете от джумата, обърнете внимание на заведенията. Препълнени са. Лошото е, че ние се поддаваме на тях и казваме, нямаме време да научим да четем Коран и Керим. В Горно краище една жена на 63 години се научи и сега чете Корана. На 63. Вие сте на 20, на 30, на 40. А стига да сте и на 63, пак може да го научите. Ако искате Аллах Таля да ви заобича. След като научиш словата на Аллах Азза ва Джал, тогава ще видите мир и спокойствие в сърцето на човек. Няма по-хубав зикир и споменаване от това, към Аллах Азза ва Джал, от това да четеш неговите слова всеки ден. И след това, като знаеш какво четеш, тогава можеш да обърнеш внимание на преведения Коран, да знаеш какво Аллах Таля говори в Ал-Фатиха. След това второто казва Ибн Кайим ал-Джаузия. Второто, което мисля, че по важност и трябва да го изпълни мусулманина, за да е сигурен, че Аллах Таля го обича, казва етакаррубу иля Аллахи бин навафил ба'д ал-фараид. Болест, от която също пак страдаме ние. Той казва да се приближаваш към Аллах Азза ва Джал всеки ден и всяка нощ с нафиле намаз след фарзовете. Не да кланеш само фарзовете, не да кланеш и суннетите, но да кланеш и свободен, доброволен намаз, който е извън всичките хадиси на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Като обърнеш вниманието, мусулманите днеска фарза не искат да кланят. И с голем зор намеря време на Байрем да се отчетат, че са мусулмани. Ако не може на Байрем, поне па на джума. Мусулмани ли са тия хора? Един път в годината се сеща, че има Аллах. А за да те обича Аллах, трябва да се кланеш 5 пъти. Да кланеш всички суннети, които е кланял Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, и в свободното време да кланеш и на филе намаз. Че ние нямаме време. След сабах, докато изпиеме 2-3 кафета, след джумата 2-3 безалкохолни, след екиндия да поиграме малко карти, след акшем да поиграме малко шах и няма време. И хората, има един жители до нас, едно село Аврамово, казва, няма време, може и дори да умреме. Аллах Таля да пази. Мусулманите днеска не са кланеят. А как ще ги обича Аллах Азза ва Джал? Преди 2 вечери говорих с един имамин от Северна България. Няма да споменавам селото, защото се записва лекциите и може да стигне до него. Казва ходжа, при нас младежите ми казва, бе, за какво да се кланеме? Нали си плащаме на вас? Вие ще не отчетете при Аллах Азза ва Джал. Нали ви плащаме като умреме, ви даваме по 700 лева. За какво да се кланем? Ние сме си платили. Да, ма плащане на ходжите, не на Аллах Азза ва Джал. Аллах Таля в Коран и Карим над 90 места казва ва акимус саля. И се кланяйте и давайте закят. Не вика, ако имате време. Ако е студено, ако е топло, не. Никъде Аллах Таля не казва плащайте на ходжите, влезете в дженнет. Третото нещо, което споменава Ибн Кайим ал-Джаузия, като казва даваму зикриллахи та'аля аля кулли хал.
винаги да споменаваш Аллах Азза ва Джал. В каквото и състояние да си. С език, с сърце, в дела и в каквото състояние да си. Всичко това, което го правиш, да го правиш заради Аллах Азза ва Джал. Всичките ти твои дела да ги обърнеш, те да са зикр на Аллах Азза ва Джал. И това, което го правиш, след като умреш, всички да казва Аллах раметали. Наистина беше достоен човек. Но да споменаваш Аллах Азза ва Джал, когато си здрав и когато си болен. И когато си заед и когато си свободен. Когато си млад и когато си стар. Когато започнеш да изтъневаш. Знаете, че едно въже, когато се изтъни и накрая се скъса. Иншаллах, като взема пенсията ще заклане. Иншаллах, като намера време, като съм свободен, ще се заклане. И иншаллах си остане на дунята, но теб няма да те има. Четвъртото нещо казва Исар мехаббиллахи аля мехабби. Да обичаш нещата, които Аллах Азза ва Джал обича, да ги предпочиташ пред твоите неща, които ти обичаш. Много прост пример дават учените. Седни на една маса и сложи една чашка вода и от другата страна сложи чашка ракия. Кое обича Аллах Азза ва Джал? Много от мусулманите ще каже ракията, защото те я обичат. Но ще предпочетеш това, което Аллах Таля обича и то е водата. А другото ще страниш от него, защото Аллах Таля казва феджтенибуху. Никога не се доближавайте до него. Той е ходжа от Северна България, пита ходжа, при нас много хора си пият през седмицата. И идват на джума и се кланеят. И питаме по-възрастен ходжа тук при нас и той казва, няма проблем. Щом са си на акъл, може да се кланеят. А ако не са на акъл, ако са ненормални, да не идваят. Аллах Таля да пази. Мусулманин е онзи, който пие ракия и влиза в джамията. Нима ще излъже Аллах Азза ва Джал? Може да излъже ходжата, може да излъже хората, но не и Аллах Та'аля. Расулуллах саллаллаху та'аля алейхи ва саллям казва: "Куллу лахмин набата аля харамин фаннару ауля би." Всяко месо израснало от харам, джехенема ще го унищожи. В хадис Расулуллах саллаллаху та'аля алейхи ва саллям казва: една капка ракия в тялото на мусулманина, 40 дена Аллах Та'аля не му приема никакъв намаз. Една капчица, защото цялото тяло ври от ракия. И 5 пъти да го мие ходжата не може да го изчисти. Защо? Защото това тяло е за джехенем. То не е предпазвано на дунята. Петото нещо казва Ибн Кайим ал-Джаузия: муталаатул калби ли асма'i ва сифати. Сърцето на мусулманина да наблюдава имената на Аллах Азза ва Джал и неговите качества. Когато сърцето се убеди, че Аллах Та'аля е всемилостив и милосърден, ще разчита на рахмета на Аллах Азза ва Джал. Когато сърцето осъзнае и се убеди, че наказанието на Аллах Азза ва Джал е най-страшно и най-велико, няма да пристъпи това сърце към харам. Така че сърцето не само да наизустиш имената на Аллах Азза ва Джал, но да знаеш какво е Аллах Азза ва Джал. И когато знаеш, че Аллах Та'аля е всенаблюдаващ, всемилостив, всеопрощаващ и всенаказващ, ще знаеш как да си подрежиш дунята и твоето денонощие. Шестото нещо: мушахадат биррихи ва ихсанихи ва аляих. Ако първите неща са ти недостатъчни, както много пъти казвам, седни и се осамоти и обърни внимание на това, което Аллах Та'аля ти е дал. Дал ти е сърце, което 70 години тупа и правите спих на Аллах Азза ва Джал. Благодари ли на Аллах Та'аля за това сърце? Не. Аллах Та'аля ти даде очи, а някои хора ги е лишил. Благодари ли на Аллах Та'аля за тези очи? Ами Аллах Та'аля ти дари с дом, с семейство, с деца, с препитание. И кога ще благодариш на Аллах Азза ва Джал? Нека да не казваме като Карун: всичко това си е от моите ръце и съм си го изкарал със собствен труд, защото Аллах Та'аля го взема за секунда. Седмото нещо: инкисарул калби би кулиетихи бейне еде Илахи Та'аля. Сърцето в човек е двигателя на човек.
И Расулуллах салалаху алейхи ва саллям ни обръща внимание, като казва: Ела фил джесади мудга. Ей хора, във всеко човешко тяло има парче месо. Но това парче месо командва цялото тяло. Така че когато човек застане пред Аллах азза ва джал, сърцето да се предаде, а не както ония мусулманин, който е тук от Сатовча, казва: не, тук в това село аз съм Аллах. Представите ли си мусулманска уста да го каже това нещо? Тук аз съм Аллах, не ме интересува какво казва Аллах в Кораните. Нека да се размислиме върху тия неща. Сърцето командва тялото, но когато застане пред Аллах азза ва джал, трябва да се чувства нищожно спрямо величието на Аллах азза ва джал. Осмото нещо: Ел-хулюву бихи вакта нузули илахи. Чудно нещо е мусулманина. Всички знаеме, че Аллах Таля в последната третина от нощта, Аллах Таля се спуска над главите ни, на първи етаж на небето. И казва: къде са мусулманите? Аллах Таля казва: къде е онзи, който иска да му изтрия всички грехове? Да, мусулманите спът. Другите гледат кабелна, другите в харам по дискотеката. Аллах Таля те призовава и те кани. Къде си да ти опросте? Къде си да ти се смиле? Къде си да те вкарам в дженнета? Това е всека вечер в последната третина. Ако не го правиш всеки ден, един път в седмицата, един път в месеца, само тия хора, които изпълняват тая заповед на Расулуллах салалаху алейхи ва саллям, в тия лица Аллах Таля вкарва нур, светлина в лицата им. И когато го видиш този човек, въпреки че не си го виждал никога, казваш: човек, ми се струва, че те познавам тебе. Защото Аллах Таля вкарва нур в лицето му. Деветото нещо: муджалесето л-мухиббина садикин. Когато човек не е сигурен дали Аллах Таля го обича, нека да избере за приятели уния хора, които Аллах Таля ги обича. Но Аллах Таля обича онези мусулмани, които правя ибадет на Аллах азза ва джал. Онези, които се кланяят през нощта и говеят през деня. Онези мусулмани, които имат страх от Аллах азза ва джал. И когато избереш твоите приятели в цел ден играя карти и ходжата рука и ти си играш с тях, да знаеш, че ще тръпне към джехенема. Искаш, не искаш. Обърнете внимание на младежите, които Аллах Таля ги успава над 300 години. Обърнете внимание в сура Пещерата. С овчара, който влиза последен в пещерата, с него има и нещо, което не го обичаме. И не е чисто в ислам куче. Но понеже е с 7 хора, с 7 младежи, които Аллах Таля ги обича, Аллах Таля успава и това куче, и то спи с тях над 300 години. И когато ги съживява и кучето заедно с тях. Затова казва Расулуллах салалаху алейхи ва саллям: Ар-раджулу аля дини халили. Човек е на религията на неговия приятел. С какъвто се събереш, такъв ще станеш. Ако се събереш с човек, който се клане, искаш, не искаш, ще те намаже на джумата с миск. Но ако се събереш с хората, които посещават кръчмата, искаш, не искаш, ще те напръска и тебе с алкохол. Дори и да не го употребяваш. И накрая Ибн Кайим ел-Джаузия казва: мубаадат кулли себебин яхулу бейн ал-калби ва бейн Аллах. Ако първите неща не ги изпълните, Ибн Кайим ел-Джаузия казва: ей хора, странете от всичко, което прави преграда между твоето сърце и между Аллах азза ва джал. Всяко нещо, което Аллах Таля го мрази, но ти вървиш към него и го изпълняваш, да знаеш, че изграждаш тухла по тухла стена между теб и между Аллах азза ва джал. И когато свършиш със стената и забравиш Аллах азза ва джал, да знаеш, че и Аллах Таля ще те забрави. А ние не искаме това нещо. Ние искаме да сме като сахабетта на Расулуллах салалаху алейхи ва саллям. Искаме Аллах Таля да е доволен от нас и ние да сме доволни от Аллах. Искаме Аллах Таля да ни обича и ние да обичаме Аллах азза ва джал. Но не само на уста, а и на дела, както го е направил Ибн Кайим ел-Джаузия рахметуллахи алейх. Гафар Аллаху ли ва лакум, инна Аллаха гафурур рахим.